Имаш нещо тук, ако имаш. Който да е булата си. Цялата му раница о нещо. Къде нямаш? Вейте, това е последен. Победникъв служи някъде няма значение, просто служи тъпи ключ някъде. Добре. Много ма дразня така, като натоварят сутринта. Здравейте. Сега ще хапвам. Още ми се спие часа, нямаш не дай колко. Колко часа? Общо 10 часа, да. 10 часа е... Супер би се спи. Ще хапвам и ще ходим някъде, не знам къде ще ходим. Където си. От това приготвям багажа. Закуската ме очаква. И вече сме в колата и ще тръгваме да обикаляме малко с България. Много ми се спи. Стигнахме в Кърджали. Нещо интересно не виждам тук да сега. I'm hearing voices, all because of you. I'm seeing red, so in love with you. Нашите до сега попиваха информация къде... Кой е станало тук, бе? Кой е станало? Кой е станало? Вижте какво се е случило с якито ми, бе. Той къде се изцапа, там де съм била седнала. Гледайте, гледайте. Къде си седнала ти? I'm feeling love as we move. Сега ще влизаме в някакъв магазин. Защото много ми се спи пие някаква кола. Какво ще правим тук? Къде ще ходим? Баща ти си взема нещо там, ами не знам после къде. Ние къде ще ходим? Знаеш ли къде предлагам да спим? Къде? До Котел и се казва Жеравна. Цялото е в старинни къщи. Може да отидем, да. Да, бе, то ни е по път. И майка ми е хазартна личност. Затова ще взема да търка. Ето такива неща искам, виж към. И това искам, а не знам как. Сега намерих, виждате в момента това, което намерих. По-тъп народ не бях виждал никога. Нещо остана. Има табела, където хората могат да отидат да видят, да се научат. В същото време до тая табела е антиреклама. това за Фейсбука. Очарован съм, много съм очарован от... Къде сме ние? Къде сме? В какъв град бяхме? В Кърджали. Меки, много хубави. Тая не е хубава. Обаче, тези ябълки, тези са много сладки. Вземете тези ябълки, много са хубави. Вземете тези домати, много са хубави. Той човек постоянно... Мисля, да, т.е. това му е работа да си хвали работа, да му купуват продуктите. Прекаляваш, братле. И в момента сме на язовира. То се язовира каза как? Кърджали ли? Просто Кърджали. Няма никакво друго. Да, малка част от язовира. Making sense of you as we move a little bit deeper. You will never see, you will never turn around. Forever you'll be just another. You will never see, you will never turn around. Forever you'll be just another. И сега ще седнем на един ресторант, който се нарича плаващ ресторант, който сядаш и ако сте голяма група и пожелавате да се движи платформата, да се движи. Нещо като кораб се много красиво място и наистина се заслужава да дойдете да го видите. Това е заведението.
Тук ще ме оставите? Да, тук на тези. Супер. Тук, що. I'm taking control. Just letting you know. You will never see. You will never turn. Сега гледаме къде да седнем да спим тази вечер и решихме май да е в Жеравна Офлуг. Forever you'll be just another. You will never see. You will never turn around. Forever you'll be just another. Save me from me. Сега ще ям това стоки вече. И много хубаво мириш. И супер се намухме на свине, честно. Този ресторант е най-жестокия. Опа! Опа! Това е просто от миризмата на риба. Да. Това заведение е прекрасно, казва се Моби Дик. Правя реклама, защото наистина трябва да се дойде да се посети. Храната вътре е абсолютно вкусна. Вече мисля, че пътувам от цяла вечност. Won't you save me from me? Save me from me. Won't you save me from me? Тази улица нагоре има подпис. По коя? По нея нагоре? Само направо. Ясно, мерси. Тук е някак си супер якото местенце, много обичам такива. Всичко е старинно. Сега сме отседнали в Жеравна, в една старинна къща. Това е механата. Аз сега като видях Аргоотелен, много ми хареса. Аз малко ще ви кажа какво стана пътя. Много яко, смисъл. Да. Не какво знае, какво, мисъл, излязоха преди пресета пред колата и беше някакво супер яко. Не, че не съм виждал, но просто беше някакво супер шантъл да изляза това две пресета пред колата, бягайки. Много яко. Нещо яко се случи. И сме вече в стаята. Много е жестоко. Малко скърца пода. Но е, че е много... Не е топъл. Много е старинно такова. Аз много харесвам такива старинни местенца. И аз спи пак тук. Искам да покажа банята. Смисъл. Банята. Да. Сушуар. Всичко някакво супер съчетано, дървено и модерно. Мисъл. Това просто... Окей. Може би това ще бъде днес, така че ще се видим утре.